И ето ни в община Криводол, точно в Криводол. Ето това е по пътя за реката. Ето там долу е реката. Там отдолу минава реката. Тук се намираме точно на входа на Криводол. На около, да кажем, дали има 100-200 метра от бензиностанцията, посока Враца. Нерегламентирано сметище, което е най-вероятно, така като гледам отзад по запръстяването, не е от сега. Има строителни отпадъци, найлони, дрехи, палено е. Лечи се, че е горяло наскоро, сигурно са поискали да го изчистят. То така се чисти с кибрита. Има шишета, тоалетни чини и се намира точно къде? Табела Криводол. Криводол за Враца.